Правителството призна отдадеността на Божията църква към обществото. През 2015 година те бяха наградени с президентска групова грамота, а през 2003 година получиха президентска грамота. През 2004 година те бяха удостоени с медал за заслуги заедно с различни други значими и второстепенни награди. Това бе резултатът от следването на ученията на майката и прилагането им на дело. За малко повече от 60 години Божията църква е постигнала този забележителен растеж. Според пророчеството на Библията, Божията църква, която е започнала в Корея, в краищата на земята на изток, е отворила портата на благовестието чрез Христа Ансанхонг през 1948 година. Прекрасна Корея. Невероятна Божия църква. Светът ликува и аплодира с купнеж по Божията църква. Корея, новата люлка на благовестието, и Божията църква, новата свята земя на благовестието. Сега стъпките на света се насочват към Божията църква. О, слънце, изгрей! О, зора, разбий тъмнината! Дай начало на нов ден и се приготви за ново утро с звънтящ глас. В източната страна на края на земята, където започва утрото, Божията църква, Севятият град, осветява целия свят.